Всяко начало е трудно. Не винаги всичко се случва от първия път. Дали поговорката е вярна? Трети път за щастие практически никой не може да каже. Но при Любомир и неговите приятели след два започнати проекта, които не стигат до край, идва третия такъв, който е успешен. Преди около година и половина-две седнахме и си казахме, време е да направим качествен образователен продукт, който да решава множество проблеми на учителите и на системата като цяло. Продуктът е много повече от електронен дневник. Веднага ще ви дам пример защо. Защото електронният дневник реално е попълването на една информация в дигитален формат. Това е електронният дневник, обаче ние към него имаме и комуникация, където може учителя веднага да си контактува с родителя на това дете. Също така може да се организират събития през платформата, може да се организират извънкласни дейности и занимания, може да следи складовата наличност в училищата, защото всяко училище като институция трябва да знае с какво разполага и с какво не разполага. Технологиите са тук, за да ни помагат. С тази идея групата на Любомир се опитва да направи така, че времето прекарано в попълване на административни документи, справка за отсъствия и други да бъде инвестирано в учениците, вместо да се пилее учителския ресурс, категоричен е Любомир. Ресурсът се пилее в следната форма. Дават се заплати на педагози да обучават нашите деца, а те трябва да седят с калкулатори и да смятат отсъствията на всяко дете. Малко не ни се вижда адекватно за обществото това нещо и ние това целим да премахнем. Целим да премахнем административната тежест от учителите и отново техния основен фокус да е преподаването на нашите деца. За да се развие една такава идея, каквато имат Любомир и неговите приятели, трябва време. А всички знаем, времето е пари. Финансирането не е основният проблем, обаче категорични са предприемачите. Последните години има достатъчно в сравнение с предходния период източници на финансиране. Още повече, че финансирането вече е нещо нормално и има различни алтернативи, дали ангелски пари, дали банкови средства, дали инвестиции, средства от фондове като нашия. По-скоро финансирането опосредства възможността на тези хора да се фокусират и да работят основно върху проекта си и върху идеята си. Основните неща, които търсят инвеститорите у младежите, са свързани с това те да имат ясна концепция за своя продукт, добър екип, стартиращ проект. Но най-важното нещо, което ще наклони везните в полза на студентите, това е силната им мотивация.